Оф, Алекс, писна ми, не искам навънка, искам си вкъщи. Оф, Андрей, спри да се обясняваш, спри да япваш и идвай. Звук на щурец. Той ми, брат, не мисля, че ще стане. Не се притеснявай, брат. Оф, най-сетне си почина от тия тапаци. Александре, виж! KFC! Андрей, няма да ходя до KFC. Искам да си поръчам меню за 4-членно семейство.